всички вие сте в играта Joy Creation, която дълго време смисъл да я играя. Както виждате, минал съм преди често хора вчера, за да се упражня малко. Сега истинската игра почва. Хайде. First War United Ready. Окей. Честно казано, малко ме страх да играя тази игра, защото знаете, има време, има и всичко. Да, сванах ти, надявам се. Окей. Ето ни и нас. Ето той фенерче. Иначе няма представа какво да правим. Май търсим някакво. Ох, че има стрес. И толкова кой беше той, то аз гледам. Ама не знам, що не пише. Трябва да се гледам и да. Нали вече съм го играл, ще бъде добре. Леле! Сега... Чувал съм... Сега скапствам си с тия слушалки. Сега сам да не ми... Оле, песни. Сега сам да не ми изкочи, защото ще стане ужасно. Но, то преди е най-лесния. Обаче не знам защо не мога да набрам предмет. Всъщност това е знам. Не само да въртя преди. Сигурно преди тази причина. Ами, тогава ще игра с Бони, защото на него... На нея или на него нямам представа. Не съм само на Фредди. Търся на Чика и Фокси. Ужасно. Игнайтед Бони. Да. Охо! Що трябва да игра тази игра? Взел се забавлявате как аз се измъчвам. Що според мен е супер забавно. О, не, забравих с това. Окей. О, голема! Shit! Опа! Кубеш ти! Съжалявам, че викам. Това си беше... Мълча, гърлото ме заболя. Не знам къде се намира. Пак тръгна да ме гони. Заплене!
О! Да! О! Каквото е! Не, чакай, даже малко да увелича звука. Знам, а както сега виждате... Един момент само. Както сега виждате, резолюцията ми е... Знаете. Манда демони, манда. Каква е тая игра, бе? Окей. Окей, останаха ми два предмета. Трябва да съм спокоен. Спокойно. Не, 7 секунди. Сега трябва да повторя. Его един е. Дали така, ако ги събирам, ще ми такова. Шут! Точно ме. The Joy of Creation, молят са. Ето! Yes. Где въздишаш така, защото много планираш, молят. Тия светлини много планират. Наблизо е, чувам стъпките, Бони. Да, кой ти е, човека? Кой е то? Да, ще игра с нещо друго. Кажем Фокс или... И също... Как стива. Чика, не знам, тя май е по-слаба от тая. Или то май беше... Форест, знаете, чика. Играл съм Five Nights at Freddy's 1, 2, 3 и 4. Но до сега такава игра Outlast единствено и не съм превъртал, но честно така игра като тайна. Какво става така? Съжалявам за студиото. Окей. Това е Слендермен, хора!
Къде бе? Къде ме дойде? Не знам. Не знам какво как. Че. Добре. Така не минахме и едно ниво, така че аз тук запланирах доста. И мисля, че това планиране ще стана цялото, и скоро мисля да приключвам. Добре, този път не се стреснах, както видяхте, защото... лично ми пука. Просто спирам с тази игра. Надявам се този клип да ви е харесал. Харесайте моите страдания, моля ви са. И... Ами да. Създайте ще изигравам с една игра. Айде, добре, това как се играе с музика. О, шит! Добре. Надявам се този клип да ви е харесал. Моля ви, дайте един лайк, защото аз тук си умирам. Умирам се тук просто. Ами... Стой, няма да те играм ще имаш. Добре, надявам се този клип да ви е харесал, дайте един лайк и... Ще се видим следващия път. И... Приятни сънища.